спешни консултации за промени в Конституцията, с които да отпадне депутатския имунитет. Поводът са скандалните действия на лидера на Атака Волен Сидеров в изборната нощ. Напълно ли ще отпадне защитата на народните представители? От парламента включваме сега. Мария Димитрова, добър ден! Здравей, Неви. Преди да ти отговоря на този въпрос, една информация от последните минути. Преди малко тук в сградата на парламента пристигна лидера на Атака Волен Сидеров заедно с депутата Десислав Чуколов. Те влязоха за среща с председателя на парламента Цецка Цачева за исканите имунитети от страна на прокуратурата. Доколкото разбрахме, става въпрос за два. Както знаете, и главният прокурор Сотир Цацаров вчера поиска ареста на двамата депутати. За сега обаче, както става ясно, като че ли те няма да си ги подадат, въпреки че днес изтича този срок, а утре това означава, че парламентът, когато започне работа, ще свика специална комисия, която да обсъди този въпрос, а след това и искането на прокуратурата ще влезе в пленарната зала. Колкото до промените в Конституцията, точно така председателски съвет на управляващата коалиция ще се събере при госпожа Цецка Цачева, където ще бъдат обсъдени, ще бъде обсъдена идеята на ГЕРБ да бъде изцяло премахнат член 70 от Конституцията, според който се забранява задържането на народни представители без разрешението на Народното събрание или на самия председател, ако парламентът не работи, т.е. е извън сесия. Също така, според член 70, ако народният представител извърши тежко престъпление и е заварен на мястото, тогава властите може да не искат свалянето на неговия имунитет, а само да уведомят Народното събрание. ГЕРБ държат обаче да се запази член 69 от Конституцията, според който народните представители не подлежат на наказателна отговорност, когато става въпрос за споделени мнения и гласувания от тях в Народното събрание. А вече имаме и първи коментари относно промените на Конституцията. Те идват от Висшия съдебен съвет и от правосъдния министър. Предлагам да ги чуем и видим сега. За мен е това, което е важно, че виждаме достатъчно фокусирана и бърза реакция на институциите и от страна на прокуратурата, от страна на парламента. Нека да видим какви конкретни предложения ще има. Не бих подкрепил и някакси ми се струва, че пълно премахване на депутатския имунитет за една мала демокрация не бива да с лека ръка да се прави. Лично аз считам, че би следвало да има имунитет и за съдии. Няма нито никаква пречка при наличие на съответни предпоставки този имунитет да бъде поискан и съответно свален от орган.